Уважаеми господин министър, от жители на село Огняново се информирам, че Вашето министерство е разрешило концесия за добив на инертни материали в река Марица, в землището на същото село. Беше организирана серия от протести срещу това решение, тъй като концесията се намира в защитена зона и в близост до ферми, предприятия и къщи на селата Огняново, Синитово и Мирянци. Трите села са против добива, тъй като освен застрашените биологични видове в защитената зона, вероятно ще бъдат засегнати и подпочвените води и сондажите. Експерти са измерили, че процесите на копаене на пясък от коритото на река Марица водят до пропадане на основите на къщите и нанасят щети върху носещите стени. Предвид изложеното, моля да ми отговорите докъде е стигнала процедурата по одобрение, има ли проведена оценка за въздействие върху околната среда и организирани ли са публични обсъждания по темата? Благодаря. Аз ви благодаря, господин Таслаков. Министър Станков, заповядайте да отговорите на зададен въпрос. Имате думата. Уважаеми господин председател, дами и господа народни представители, уважаеми господин Таслаков, благодаря за въпроса, който задавате. Ще внеса яснота по няколко основни параграфа. Министерството на енергетиката не е компетентно да дава концесия за добив на каквито и да е природни богатства в реки и други водни обекти. Това го казвам, защото находище Орешака по картите, които са в Министерството на енергетиката, попада върху земеделски земи или територии, които сигурно вече са със сменено предназначение. Това, което е важно да изразя, че през средата на 2021 година с решение на Министерския съвет е предоставена концесия за находище Орешака, област Пазарджик. На въпроса ви това обсъдено ли е с местните общности? Процедурата по Закона за подземните богатства е свързана с това, че преди да се предостави каквито и да е концесионни права, Министерството на енергетиката изпълнява ролята, ако щете, на пощенска кутия, която събира становища на всички заинтересовани страни, като тук се включат естествено и становищата, които са издадени от местните общини. От гледна точка на предоставената концесия, има сключен договор през 18 октомври 2021 година. Тук е важно да споменем, че този договор никога не е влязъл в сила. Липсата на действащ ОВОС гарантира това, че не може да започне добива. От страна на Министерството на енергетиката, веднага след като подадахте информация, съм изпратил екип на място като извънредна проверка. Такива проверки назад времето не са правени, защото нямаме действаща концесия. Съответно нямаме какво да проверяваме. Но след вашия сигнал незабавно изпратих екип на място. Разполагам с снимков материал, който показва, че за тази концесионна площ, за която не сигнализирате, в момента територията са действени земеделски терени, които не е извършена каквато интервенция върху тях. Снимките помолих да бъдат изпратени на моят телефон, за да мога да ви ги покажа. Ако желаете, мога да ги изпратя и на вас. От тази гледна точка към момента нямаме действия, които са извършени там и пак повтарям, за да се е стигнало до подписване на този концесионен договор, е извървяна една дълга процедура, в която Министерството на енергетиката е натоварено от Министерския съвет да упражнява последствия контрола и има правата да събере всички документи, които да бъдат съгласувани с всички институции. Те минават два кръга на съгласуване. Първият е с ресорни министерства, които отговарят за държавната сигурност, дали има там някаква инфраструктура, която не трябва да бъде упоменавана по други карти. И на втория етап с всички заинтересовани страни, още веднъж казвам, включително местните власти и населението в региона. В тази връзка няма влязъл в сила договор. Аз като министър на енергетиката няма да допусна извършването на какъвто и да е незаконен добив на място. И повтарям още веднъж, добивът в руслото на река или какъвто да е воден обект не се предоставя от Министерството на енергетиката. Не съм сигурен, че въобще се предоставя от някой и е в компетенциите както на кметове, така и на областните управители да следят, ако има такива действия, незабавно да реагират на място. Благодаря ви. Благодаря на министър Станков. Колега Таслаков, имате възможност за реплика. Заповядайте.
Благодаря, господин министър, че веднага сте реагирали след получения въпрос от мен и сте изпратили екип да провери ситуацията в Огняново. Наистина хората са притеснени, защото при такива обеми на добив е възможно наистина нивата и къщите да бъдат подкопани и това да наруши тяхната цялост и сигурност. Все пак казахте, че за тази концесия се изисква ОВОС, който не е направен. Бих искал, ако може да отговорите на този въпрос, дали все пак има възможност този ОВОС да бъде положителен и все пак някаква концесия да започне там, изкопаване на такива маси, за да можем да окончателно да успокоим населението в Огняново, Синитово и Мирянци. Благодаря. Благодаря ви, господин Таслаков. Министър Станков, имате възможност за дуплика. Заповядайте. Благодаря, господин председател. Уважаеми дами и господа народни представители, уважаеми господин Таслаков, що касае положителна оценка на въздействието на околната среда, това е изцяло в компетенциите на РИОСВ. Аз като министър на енергетиката винаги в момент, в който се е налагало, включително и в качеството си на заместник министър, отговаряйки за ресорната дирекция, когато се е налагало да претегляме интереса дали на фирмата, която да инвестира там, или на местната общност, естествено местната общност е с предимство. Щом толкова години от 2021 година до днес нямаме положителна оценка за въздействие, въпреки че не е в моята компетентност, явно има проблем, който е в компетентността на колегите от районната инспекция по околна среда и мисля, че там няма как да се извършва добив, докато така или иначе не минат необходимите процедури, за да не са минали толкова дълги години, явно си има някаква причина. Предвид факта, че не е в компетентността на Министерството на енергетиката, не сме си правили така необходими действия, за да проучваме тези детайли, защото на територията на страната отговаряме за 500 концесии и още 250 на търсене и проучвания на подземни богатства, върху които упражняваме контрол. Благодаря ви.